Къде е мястото и каква е ролята на съвременна Русия между изтока и запада? Това беше темата на кръгла маса във Варна, с която се отбелязва Денят на руския дипломатически работник. Научната дискусия беше организирана от Сдружение Общество за приятелство с народите на Русия, Украйна, Беларус и ОНД, Московския съюз на обществените организации и Клуб Приятели на Москва. Дискусията започна с кратка ретроспекция на световните събития от последните години и отражението им върху днешна Русия. Присъстващите изказаха мнения как да се модернизира тя без резки промени в икономическия и политическия живот на страната. Русия винаги е имала собствен облик. Естествено, че Русия и руската политика винаги е била насочена по отношение и на балансиране, да. Едва ли Русия по някакъв начин и нейното поведение в външнополитически план ще носи агресивен характер. На срещата бяха обсъдени още теми, като външната политика на Русия и Европейския съюз, евразиатската политика и идеите за създаването на Евразиатски съюз. Какво е отношението на Русия към арабската пролет, участието и в Шанхайското споразумение и договорености? Всичко това само постави началото на серия от дискусии, които ще продължат в следващите месеци и имат за цел като приятели на Русия да дават своите идеи и мнения за стабилността на страната, не да се месят в решенията и политиката й. 10 февруари се чества като празник на дипломатическия работник от 2002 година.